Здравейте, приятели! Срещаме се отново в студиото на 1 от 5, за да определим мелодия Декември. Панайот Панайотов ни представи песента «Обич» на Морис Аладжем и Тодор Анастасов. Вашите предпочитания, драги приятели, и дадоха възможност да се състезава и през този месец. Искам да ти дам, спряла днес до моето рамо, посегни в земи сама, от сърцето ми голямо, посегни в земи сама, виж го тръпне, що изгрява, нека твоя ден голям, твоят огън да те сгрява. Знай тогава, в този свят така голям, любовта на огън става. Моето рамо, посигни в земи сама, от сърцето ми голямо, посигни в земи сама, виж го тръпне, що изгрява, нека в твоя ден голям, моят огън да те сгрява. Искаш огън да ти дам.